За 9 месеца на годината на територията на областта са съставени 31 266 електронни фиша за превишена скорост, съобщи старши инспектор Христо Георгиев от Пътната полиция в Пазарджик. Те са за милиони левове. Стойността на тези електронни фишове е 3 305 400 лева. От тях връчени са ни 29 000 електронни фиша, като тук в това число има връчени от предишен период съставени фишове през 2023 година, които вече през 2024 се връчват, като има технологично време за изготвяне, за установяване на нарушителите, за връчване, затова нали, няма как да искаме всичко да е връчено моментално. До момента през 2024 година имаме платени 9434 фиша, това е около една трета, на стойност 995 630 лева. Това са само единствено електронни фишове за превишена скорост. Не са изключени случаи на повторност на нарушението и шофиране с превишена скорост от вече санкционирани водачи. През периода от 1 януари 2024 година до 30 септември имаме 7292 фиша, които са в условията на повторност. Стойността на тези електронни фишове е 1 231 140 лева. Имаме установени до момента 23 броя случаи на системност, като за тях все още по някои се работи, защото там е по-сложно. Самата процедура е по-бавна. Трябва да се установи първо собственика на водача, след това дали той е управлявал. Не е просто един електронен фиш, който веднага се връчва на лицето, което е управлявал. Там по-бавно текат нещата като процеси. Имаме лишаване на лица, управлявали с превишена скорост над 50 км в населено място, 9 броя установени. Към момента имаме съставени 2 акта, като говорим, че тук вече е потвърдено, че тези двама водачи са извършили нарушенията и те са лишени от право да управляват МПС за срок от 3 месеца. В рамките на повторност санкциите, наложени на глобите с електронни фиши, стават двойно по-високи, а в условията на системност вече имаме и отнемане на свидетелството за управление на моторно превозно средство. И ако когато едно свидетелство за управление на моторно превозно средство е отнето на водача, който го е управлявал, ако той продължи да управлява, то вече говорим за престъпление. Нали? За да ограничи шофирането с превишена и несъобразена скорост, полицията използва всички технически средства за засичане на скоростните режими. Ангажиран е целият състав на структурите за пътен контрол и в районните управления, и в частност на сектор пътна полиция, експлоатират се, така да го наречем казано, максимално в пълен обем всички технически средства, които са на въоръжение за засичане на скоростни режими, както на територията на населените места, така и извън тях. И виждате какви са показателите като цяло. Тоест имаме множество фишове електронни, издадени за нарушение на скоростните режими, в това число и превишаване на скоростта в населените места над 50 км в час. Проверките имат превантивна цел, а от полицията приемат за превенции публикациите в социалните мрежи за това къде полицията следи за скоростта. Това са все мерки, не за да си вдигаме ние административно-наказателната дейност и нашата цел да кажем толкова шофьори сме губили, толкова електронни фишове сме съставили, а да действа превантивно, включително. Даже понякога се и радваме на коментарите, които идвам в социалните мрежи. Знаете, засичали сте ги. Внимание, правят скъпи снимки, еди къде си. Внимание, правят скъпи снимки, еди къде си. Или там снимат, еди какво си. Или изкарали са малкият фотоапарат, еди как си. Няма лошо. Това действа превантивно. Колегите имат схема, по която работят с тези технически средства. Позиционират ги на различни места, така че да не очакват водачите. Това е по строго определен ред. Има съгласно техническите спецификации, изискания как трябва да бъде разположено то, така че това всичко се спазва, тъй че електронните фишове да бъдат изцяло законосъобразни и съставени в рамките на необходимите наши законови правомощия. Статистиката на МВР е категорична. Шофирането с несъобразена скорост е най-честата причина за тежки пътно-транспортни происшествия. Бързото шофиране е довело до 1714 катастрофи през 2023 година у нас, при които са загинали 156 човека.